има певици, уважаеми зрители, чието гласове винаги остават в паметта на публиката, щом бъдат чути дори веднъж. Да, сега при нас ще дойде точно такава дама. Аплодисменти за Деси Добрева. Заповядай. Добре дошла. Добре дошла. Как си? Супер, благодаря. Празнично настроение, цветна, пролетна и така нататък. Да, виждаме те в много добра форма. Разбрахме, че имаш вече нова песен и ново видео. Да, А вярно ли, че 40 пъти си повторила един и същи скок, за да се превърне в съвършен? Повече пъти. Аз не знам дали е станало съвършено, но аз накрая просто нямах нито ръце, нито крака, нищо и така... Просто се помолих на колегите, ако може повече да ни го правим, защото в крайна сметка аз съм само една певица. А те искаха от мене някакви невъзможни неща. Беше трудна поддръжката, защото тя се прави все пак от човек, който е професионалист, може би танцор, който има тези умения. Аз в крайна сметка не съм професионалист. Моята треньорка стоеше постоянно до мен, даваше наставления. Стегни сега това, стегни онова, така се дръж, така да изглежда красиво. Накрая казах, вижте, ако искате все пак да бъда и естествено, оставете да си го направя както мога и толкова. Точно така. Как се казва новата ти песен и пак ли има фолклорни елементи в нея? Да, песента се казва I Believe in You and Me. На английски в превод означава вярвам в теб и мен. Тя е по-различна от това, което съм правила до сега. Денс хаус, даже се чува в момента. Да, чуваме я. Но ние виждаме и клипа. Мъничко така съм сложила пак няколко стилизирани фолклорни елемента. Това задължително ли е за твоите песни? Винаги да има фолклорни елементи? На мен ми харесва. Може би си е някаква така черта, да кажем, запазена марка на Деси Добрева. Но аз просто съм... как да кажа, привързана към нашия фолклор. Харесва ми да има нещо такова. Много исках да има български танц, показан по малко по-различен начин, по-модерно. Винаги съм си мечтала с етника да направим нещо заедно. В смисъл, което да е самостоятелно мое. Много и тичаш тук в ги клипа. извиках. Така е, да. Да, правиш упражнения. Затова си толкова добре физически. В една страхотна наистина физическа форма. Благодаря. Спортувам. Не бих казала, че съм маниачка. Просто за добър дух, за тяло, така да поддържам тонус. А остава ли ти време покрай грижите за малката? Трудно е, общо взето. Вече така съм в пълен ритъм на работа и доста трудно съчетавам двете неща, но старая се. Помагат ми много хора, близки, роднини, приятели. Тя е на година и 10 месеца. Още няма 2 годинки, е във вихъра си в момента. Проходила е скоро. А и характер има. Страхотен характер. Показва го. Вчера се разхождахме даже в Борисовата градина и опищя цялата градина. Всички разбраха, че сме там. Отказа да се храни твърдо. Не ми хареса супата. И такива викове искаше на люлките. Въобще моята племенница, която съм взела в момента със себе си да ми помага, така тихичко ми каза на ушенце: аз мислех, че Алинка ще е по-послушна. А тя пее ли като теб? Моята щерка определено пее много танцува. За сега показва музикални данни. Но дали те ще се развият в бъдеще, ще видим. Аз не че държа да става артист, певица, художник или нещо свързано с културата, но смятам, че е хубаво едно дете да се докосне до културата, до тези умения, поне да ги има, пък след това вече да се развива в посоката, която той иска. А обува ли ти обувките? Обича ли да се гримира и така да ти поддържава по някакъв начин? Обува ми обувките. Вече на години не може да се гримира, но определено всичките ми чантички, несесерчета с гримове и каквото и да има вътре ги отваря, почва сега. Виждаме мене и така с четката непрекъснато се нещо. Между другото, трябва да ти кажа, че и моя Жорко имаше такъв етап. Явно, понеже имам сенки и те са много различни цветове и децата това много ги привлича. Да. Баща му няколко пъти му се караше, вика: бе, ти си момче, бе, какво правиш? Не, майко, дай ви каза да ти сложа. Интересно му е с четката как си слага маруши, много искаше да ме гримира, нали? Слава Богу, този период така. Вече отмина и вече тя рисува, тя не е само себе си. Тя ходи по дрехите ми, маца наляво, надясно, по дивана. Въобще обувките на всички ги слага. И сега даже има един нов период. Мама, всичко мама. Никой нищо не може да й даде, да я нахрани, да й сложи, да й прочете приказка. Мама! Ма така твърдо го казва, само мама трябва да го направи. И също нещо е, племенницата ми помолиха да ми прибере обувките вчера.
като се сърди, моята малка принцеса, мама, обувките, мама. Това е ревнива. Да. Каква зодия е Алина? Рак по принцип. Аз мисля, че тя искаше да излезе лъв, но рак излезе. Вили беше рак, нали? Ти харесваш ли Деси? Обичаш ли песните? Да, много. Може ли сега пред мен да излезе такива Тя ни е казала, че ще е откровенна днеска и за това. Искаш ли да ни запееш нещо сега? Да. Защото много харесваме гласа ти. Каквото ти решиш. Добре, но все пак нещо народно. Да, хубава народна песен. Искате ли да направим Облаче ли бяло? Много хубава песен. Так му сега преди малко ми беше в главата. Я кажи ми, облаче ли бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Що ли прави моето чедо мило? С чужди хора, чужди хляб делило. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав, че тук си ме видяла. Аплодисменти просто. Кажи, като кажат, аз не завиждаме. Как да ни завиждам за този прекрасен глас? Между другото, моята щерка може да изпее тая песничка. Сериозно ли? Без думи. Без думи, но с мелодия на Ника. Тя пее невероятно много мелодии. В смисъл, всяко едно нещо, което на мен ми хрумне, защото то репертуара все пак е еднообразен с детските песни, омръзва. И аз си пея от моите песни. На всякакви езици, включително и много руски песни, защото аз ги харесвам. Майка ми и баща ми също и пеят много руски песни. И онзи ден върви, хоп, пита на Ника Солико. Към как е научи тая песен? Другото нещо, примерно, Катюша. Леко е за пее и тя продължава да пее и вика с пълен глас. Голяма е тапе. Ще стане певица тя един ден. Ще видим. Дано просто трябва да ти унаследи този прекрасен глас. Да е жива и здрава. Изобщо не държа на това нещо. По-скоро държа да се развива в насоката, която тя иска и която й харесва и най-вече каквото й върви. Нашата Теги беше на твоята промоция и сега сме се приготвили едно видео, което да изгледаш, за да видиш какво казват хората за теб. Добре, благодаря, супер! Какво мислиш за творчеството й? Творчеството на Деси е уникално. Всичко, що ми идва от сърце, е на върха. Следа, разбира се, малко когато се запознахме подробно покрай политиката. И съм и приятел и мисля, че ще бъде успешно всяко нейно парче. Особено, понеже нашия пазар е малък. Ако успее да излезе на международните пазари, може би заради това тази песен е на английски. Какво ще й пожелаеш? От тук нататък все така големи успехи и да е все така лъчезарна, усмихната и всеотдайна с работата си. Успех, усмивки и да бъде все така добричка. Да държи винаги на фолклорния елемент, както го е правила винаги. Пожелаваме успехи, да бъде все така целеустремена и да разчита на себе си. Аз затова я харесвам. Тя е от малкото творци в България, които не се оплакват, че държавата не им помага, а се опитват сами да се справят и за сега се справят много добре. Уважаеми зрители, вие сте си жили да говорят на нас Деси Добрева и Велислава. Видяхме Владо Каролев на твоята промоция. Да. Май си запътила към политиката. Приятели сме с него от отдавна и всъщност точно от политиката, да кажем. Защото помня, че преди време ще ставаш евродепутат. Точно така, бях се кандидатирала за изборите. Сега също бях в политическата ми превара. И мисля, че така съм дала своята заявка, защото много хора питат, ами ти ще продължиш ли, интересно ли ти е? Аз не го правя заради интереса си, а заради това, че бих искала детето ми един ден да живее в една по-добре организирана, сигурна ли си? Защото така всички държава. казват в началото и после стават едни корумпирани, едни само Аз не се хични притеснявам си от излизат от това. Народното Всички събрание. хора, които са ми близки, които по някакъв начин са се докоснали и запознали с мен, мисля, че ме познават, що за човек съм. Минала съм през славата.
работила съм с много популярни хора, да не казвам имената им тук, да не правя реклама на други предавания и телевизии, но се запазих същата каквато съм и наистина моите близки, приятели ще потвърдят това, че с нищо не съм се променила. Въпросът е как ще оцелееш там, Деси, защото там на тези нива е много така... Игрите са много... Нечистоплътно, така да се каже. Може би нечистоплътно за хората, които са нечистоплътни, които имат някакъв друг личен интерес. Аз изкарвам прехраната с пеене, с музика. Не се оплаквам и смятам с това да продължа да се изкарвам. Да кажа, да продължиш с пеенето. Въобще сферата на културата, на образованието е това, което мен ме интересува, но ако мога да променя нещо, и то, разбира се, в тази сфера, защо да не го направя? Аз определено се интересувам от това. Като майка и предполагам, че и майчето, на всички майки го искаме. Те първа растящи деца бихме искали, ако може да направиш повече за децата, за образованието, точно върху това работя. Между другото, работим съвместно с доцент Валя Манолова върху учебник по музика, който е за първа група детска градина и се надявам, че това ще бъде един дългосрочен проект, така за всичките 4 групи за детската градина. Общо взето с стъпки, които са извън политиката, аз всъщност се опитвам наистина да променя нещо и ако управляващите или тези, които са на власт, да кажем и там другите, които ги съпътстват, ми позволят по някакъв начин и въобще на хора като мен, които действително имат цел, енергични сме, млади сме, имаме добро образование, знаем как да го направим. Ако ни позволят действително да направим една реформа, мисля, че това трябва да се направи. И тази реформа трябва да е дългосрочна. Защото това, което виждаме до тук, което се е случило, идва някой министър, прави нещо, то се променя на другата година, на втората, следващия мандат, друга власт идва, то се променя. Не става така. Особено когато говорим за сферата на образованието. Това се прави с години, 10 години, 15 години трябва да се следва тая програма, за да има наистина някакво развитие и резултат. Да. Благодарим ти много за гостуването. Ще продължим разговора си след рекламата. Уважаеми зрители, останете с нас, за да видите кой ще готви днес в кухнята с Катето в Жените говорят. Уважаеми зрители, намирате ни тук в нашото ателие, където на гости ни е фолклорната изпълнителка Дения Пенчева, която изработва дизайнерски обувки с кристали. И тук е много бляскав при нас. Много камъни, много цветове. Разкажи ни как правиш тези красоти. Първо искам да кажа, че ми е изключително приятно да съм ваш гост. Вие сте ми една от любимите предавания. И да кажа, че не ги изработвам лично аз съм дизайнер. Има хора, с които ги изработват. Да, има хора, които работят които ми помагат. Можеш ли, докато си говорим, за да не губим ценно време, да ни покажеш как се изработват и да ни разкажеш какви са тенденциите, защото всички обувки са спортни, но пък изглежда същото време доста елегантно. Да. По принцип аз правя дизайнерски обувки, които са единични. Примерно идва дадена клиентка и казва, искам. И никоя друга жена няма такива обувки. Да. Това са каталозите. По тях се избират големините и цветовете съответно. И се правят индивидуални модели. Аз виждам, че всички тук кецове са от плат, обаче. Има ли възможност да се направят от естествена кожа? Да, ето тук показала съм. Тези са много красиви. Тези са класически черни кецове от естествена черна кожа и са много семпли. Хайде сега да ни покажеш, да видим как става точно. Как се слагат тези камъни, какво ни е нужно? Трябва да имаме някакво специално лепило, за да ги залепим. И да попитам аз нещо, много ме интересува. Как се перат тези обувки? Да. Много внимателно. Много внимателно. Аз имам клиентки, които ми казват, може ли да ги пусна на пералнята? Това абсолютно не е възможно да се случи. Ами как ги перем? Камъните? Защото те са като едно бижу, малко или много. Дори едно бижу с кристали не може да го пуснем в пералнята, защото ще се унищожи. Ето тези златни неща как се поставят? Ами това са шипчета. Да. Сега са изключително актуални шипчетата.
Ето сега ще се опитаме да сложим едно Какви шипче. цветове в момента са актуални камъните? Виждаме, че те... Предимно бяло и черно или други Не, цветове? прави впечатление, че изкращите цветове са много актуални. Аз лично много харесвам, когато има един така силно изразен акцент на... Я да видим шипчето сега. Може ли камерата да покаже по-близо? Как се слагат тези шипчета? Ето, примерно едно шипче ще сложим ето тук. И сатените панделки и перата също са актуални. Освен кецове, ти правиш и по-елегантни обувки на висок ток, които малко ще покажем. Да, след това ще покажем много красиви обувки. Има ли известни звезди, които си поръчват при теб такива обувки? Да, мои колежки има, да. Емануела съм ми правила така един чифт, на Софи Марина от 5-6 чифта. А те сами ли си дават идеите или вие измислите как да направите? Съвместно така уточняваме нещата, но те си с ясното виждане какво точно искат. Например, Мануел много си пада по обувки с перли, по такива сватбарски стил. Да.